При проверка на джипа са трима души, шофьора и двама събеседника, спътника. Един от тях при спиране на джипа слиза от колата и потегля в някаква посока. Другите двама също са с окървавени ръце. На въпроса защо са с окървавени ръце, лицата се стъписват, запалват автомобилите и напускат колегите. Значи виждат, след като виждат окървавените лице, виждат, че от ремаркето се стича кръв и е оставена кърва дира. И при оглед на ремаркето, внезапно автомобилите тръгват и колегите тръгват по кървата диря. Вътрешности и кожа на три боя диви животни, едър дивеч и една глава на благороден елен.